Здравейте, приятели! Аз съм Диляна и днес ще ви запозная с числото двойка или всички, които са родени на второ число. Това всъщност е чистата двойка, тъй като има други числа от кармичната нумерология, които например са 22, 21, нали пак съдържат, или 12, те имат двойка в себе си, но тук разглеждаме чистата двойка или всички, които са родени на втори. Всъщност двойките, това е женска енергия и число като цяло, т.е. всички, които са дами и са родени на второ число, са в своята истинска женска енергия и са пожелали така да се материализират на този свят, т.е. душата им да е в женско тяло. Двойките са нежни, интуитивни. С тях се свързва интуицията, подсъзнанието, дълбочина и дълбоко знание, подсъзнателни прозрения, женственост, мистичност, мекота, мъдрост, търпение, наблюдателност, медитация, самовглъбяване, тайни и загадки, въобще скритата страна на живота. Те имат като дар връзката с духовния свят, езотеричните и окултните науки може би са тяхна страст. Това, което при тях е много важно, е, че те са свързани с енергията на водата, т.е. мекота, вода и водата, всички водоизточници ги зареждат по най-добрия начин. Те се зареждат, разбира се, и сред природата, но най-вече там, където има вода. Тъй като те са много потайни, много трудно биват разбирани от другите хора и са склонни към изолация и вглъбяване в себе си. Двойките всъщност имат обаче много така женско, меко и харизматично присъствие и привличат много противоположния пол. Като съответно за тях основна задача тук е да създадат семейство и брак, който да е много добър и успешен, макар че понякога има предизвикателства и от разводи поради тяхната харизматичност, красота. Попадат в такъв тип понякога взаимоотношения, които да не са много в тяхна полза. Двойката не говори излишно, но думите ѝ винаги носят смисъл и мъдрост. Те са много така, благодарение на развитата си интуиция, трудно двойката може да бъде заблудена или манипулирана. Също така успява да усеща емоциите на другите, дори и без думи. А сега при мъжете двойки, по-специфичното е, че това е женско число и те се чувстват малко по-нерешителни, по-трудно вземат решения.